сега се радвам на една друга гостенка. Бъби, не си ти любима моя, ти си тук, няма какво да ти се радвам на теб днес специално. Що не ми се радваш? Чакай, защо ти се радвам непрекъснато? Казвам днес специално. Ти ме видя така, аз не знам, искам да те видят другите рождения ден на Маги, да, но тук е тенденциозно да го покажем, защото има едно ново мое откритие. Мое откритие не е, защото тя си е явление. Много исках да я представя, защото съвсем случайно се срещнах с нея. С две думи да кажа, че това е жената, която прави от мъжкия костюм дамски дрехи, нещо, което на мен изключително ми допада. Ти си намираше такива неща преди време, само мисля, че на една фирма някаква чужда, фирма, която е доста скъпа. Да, един магазин в София ги продава, знаеш какви пари съм давала там, така. Но тази тема като цяло ми е любима, знаеш. Случайната ни среща стана много готина, защото аз в моя клуб имах среща с наша обща приятелка, се оказва, с човек, който трябваше да прави събития при нас. И общо взето делова среща. Тя дойде с жената, която шие тези дрехи, Деси. Деси беше облечена с едно... С какво? Тук е нещо като... не е тук, но нещо като мъжкия лек, който се закопчава отзад на гърба. Всъщност лицето на лека е отзад на гърба и аз само я видях и казах, това го искам, се облича и тя го се облече и ми го даде. И оттам нататък аз нямах търпение да свърши работния ми ден, за да отида. Отидох в 9 часа вечерта, естествено. Тя е луда точно колкото мене и седи там, ако трябва и до 2 през нощта. И много се радвам да я представим, защото тя повече може да разкаже за себе си и за моделите. Деси, здравей, добре дошла. Радвам се, че си тук, Деси. Здрасти. Трябва да ти кажа, че покрай дрехите, които Бубито облича напоследък, разбрах какво богатство за женския гардероб има в мъжкия гардероб. Да, определено. Да. Как ти хрумна да правиш тези дрехи? Как въобще се роди тази идея? Само да кажем, че ти си бивша стюардеса. Това не ти е образованието, дизайна. Никога не съм учила нищо подобно. Шия от много малка. Хрумна ми е, че всъщност от типично... Да, от типично мъжките големи сака, големи панталони мога да направя неща, които да подчертаят чисто женственото. Една жена, това, което и на кремена в роглята се вижда, което е вталено, подчертава талията, показва раменете. Чакай само да ти кажа, като я носих на химическо чистене онзи ден, жената я взе и каза ми, това към саката да мине. Не е ясно. Не забрали сте ръкавите, за да не се нещо към саката да мине. Така и така, и реших и почнах вкъщи. Имам манекен, на който почнах да слагам. Буквално моделирах дрехите върху манекена. То е видно всъщност. Всичките неща, там има едно обърнато сако. Ето го това. Искаш ли, ние ще започнем след малко? Да. Добре, ако искаш от сакото. Буквално това всъщност е много по-трудно, което тя прави. Сигурно всички, които се занимават с шия, не знаят. Защото е много по-лесно да покройка, да направиш нова дреха, отколкото от вече как ти виждаш в мислите си. Някой път и в процеса на шиене нещата се променят коренно. Имам неща, които първоначално видео е бил един. Погледни какви чудеса прави. Тук има някакви 3 шепа, те се получиха като ефект. Минати и направени. Значи нещата, които ние си шиваме с нея... Това не ти беше ръкав долу, което е. Беше ми, защото имам и други ръкави за долу, но в момента ги няма. Тук да реших да ги разместя. Исках да ти кажа, че дрехите, които аз си измислих, че искам тя да ми направи, буквално върху мене тя идва където се намирам, обличаме и решаваме. Тук ми е малко късо, дълго, така и всичко се прави по тебе, както на тебе ти харесва. Тя произвежда естествено още 1 милион неща, но в моята аз съм си влюбена, извинете. Да, както ето пенсовете ти, всъщност, които подчертават бюста отзад, прибирането, също с пенсовете. Твоите и други, много е хубаво. Там е любимата рокля, просто е феноменално. Добре, ти си изкупила сума ти неща и си донесла част от тях. Ако искаш след малко да ги разгледаме, защото имаме и момичета, които са облечени. Но ти си донесла и други неща. Чакайте, защото и аз почнах хаотично като теб, хаотично, да, това е. Тук има столове, има бижута. Всъщност това са неща, които отново ти правиш. Да, бижутата заедно с приятелката ми Маргарита правим неща, които могат също да се разделят, както са гривните направени. Те могат да се носят заедно. Могат според случая да се махне пандалата и да се носят отделно. Това са кутии за бижута. Виж каква кутийка, моля те, държа да я видим. Твоите рози знам, Бубе, знам. Розата също много обичаш. Ето го. Това е съчетано. Дай служи ми го, за да видим как е. Дали ще влезе? Ще влезе. Ето го и всъщност дърпаш и става мъжката вратовръзка, която става бижу. Ето го.
Просто с тоалета. Чакай сега да сложи една гривна, която добре да ми се получи, да се разнообразя. Чакай, че не... Това е пухче украшение, което може да се сложи и като брошка, на ухото. Това само ти на ухото може да си го сложиш, Боби. Така, добре. Чакай малко да разгледам нещата. Гледай, аз понеже съм ги разглеждала толкова достойно. Да, направо с това го отвръзваш и можеш да ги разделиш по-отделно да ги носиш. Всичките искам да ги сложа, защото по-ми харесва да са и така много. Това е една обикновена кутийка от ВЛП, само че облечена декопаж. Не мога да го отворя. Ето го. С декопаж тази техника е направена всъщност с самата масичка. И столовете. Столовете, тези, които са от списанията, са чисто тематично, навсякъде с надписи направени. Виждам, тя ме иска, виждам всичко, прегърни ме топло. Там и кожата също е преливаща в розово. Наматкания ефект, който отива, много. Нали същата част, като влезах в магазинчето половин час, ахках по столчетата. Там има много неща, гардероби. Да, аксесуари, после минах на дрехите, но дрехите са гвоздия на програмата. Добре, аз предлагам, тъй като говорим за дрехите, които са гвоздия на програмата, да започнем първо с мъжките ризи, които ти превръщаш в дрехи, защото имаме и момичета май, които... Къде са ни момичетата? Да, момичета. Идеята е в мъжките ризи. Доста от нещата се носят по два начина. Идеята е една жена да бъде различна във всеки един модел. Да. В момент, ето ви здравейте, момичета. Променяйки модела. В случая ето я ризата. Класически. Напред мини, да не се сливаш с закачал. Класическа риза, която може да се закопчае. Добре, показвай ми варианти. Знам, че... Ето я така, може да се завъртиш. Ето я втората. Ето втората яка. Това е яката на другата. И сега ще покажем как може да се носи по друг начин. В смисъл, че е дълга, може да се пребере, може да те вържи, може да се сложи колан. Сега сваляме ризата. Примерно следовата иска да е различна. Това точно за мен една писва просто я обръща и тя става една къса риска. Може да се обърнеш и става ето така. Дори може да се закопчае. Ето ги моите парите. Чакай, след малко ще разгледаме и другите неща. Ето го това нещо може да се върти, може да се сложи така, може долу да се завърши. И стана абсолютно различна риза. Чакай, цялата искам да я видим, не толкова детел, колко да. И всъщност отзад, ако искаш да обърни яката, да се види. Да. Както и те. Много е хубаво. Другата е с ръкави от класическата мъжка риза бяла, с джобче. Извинявай малко, сега искам, за да можем да погледнем. Ето я ризата. Сега, ако искаш да се обърнеш, да те разкопчая. Чакай. И сега тук ефекта може да се облечеш, за да облечеш по обратния начин. И всъщност тя става съвсем женствена по други начин с перличките и брошката, която ще изложим пред. В смисъл тази облечена с едно сако, тя седи чисто класическа, даже може да се сложи и тази вратовръзка с бижуто. Обръщайки сега, като го облече обратно, да съберем яката, защото тя е разделена. Не можеш. Онези ризички, розички, хубави. Чакай, исках да свалят. И онази се обличат по това начин. Да. Можеш ли? Не. Може малко трудно, но т.е. малко. Успях. Така. И това сега става една доста по-женствена риза. Облечена как? Обратно. Така, обличие така. Дай само да я видим, след което ще видим реклама. Момичетата ще отидат да облекат дрехи с други мъжки части, панталони, сака, половери. Така. Сега изглежда наистина различно. Ето я. Много са ви красиви косите, момичета, но щях да предпочита да са вързани, честно ви казвам. За мога в тая риза не мога да я видя сега. Нито отзад как точно изглежда и как точно стана. Страхувам се да не те обода обаче. Деси, добре, това нищо. В смисъл застава ето така, може да се сложи и бижу, някакви перли и всъщност тя е тук и набрана, съвсем женствено подчертава бюста. С ръкавите също може да се играе, да се качват нагоре, могат да се обръщат. Добре, момичета, отивайте се, преобличайте, след малко ще разгледаме други интересни неща. Аз ето това много харесах, когато го видях. Ето това не видяхме от тази ризи рокля. Трябва да видим реклама и ще видим. Това също е ризи. Да. Риза, която много особено изглежда. Тук са няколко ризи, всъщност, които правят тази рокля. 3 ризи.
и отдолу е с фустите. Фустите са ми много любими. Може да влезе навътре, ето го като джоб всъщност. И да стане отзад като... има още 2 ръкава. С 5 ръкава е всъщност. Да. Ръкави да искаш. Колкото искаш. Всъщност самата риза може да се облече също по 2 начина. Може да се обърне обратно яката. Тази да е отпред. Много е хубаво. По повод фустите, само да кажа, извинявай. Това е само да погледнем. Какво искаш ти от това? Само да видим, че това също е. Сега една реклама, без да те разговаряме повече, но след това можеш да се преоблечеш по време на рекламата, за да те видим с нещо друго. Добре. Айде. С Деси си говорим, създателката на тази удивителна мода от мъжки дрехи за жени. Бойто вече е облечена в рокля, която видяхме преди малко на щендъра, но тя е от манекена. Но тя е от сако. Едно сако ли е? Едно сако само. Това е едно сако. Аз тук много промени въведох, за да стане нещо такова по-изчанчено, но много готино. Много е хубаво, много ми харесва. Всъщност всяка дреха е различна. Всичките тези са от сака, които виждаме тук. От тази страна са от сака. Това е от едно късо сако, тук пак е част. Това е голямо сако, което съм разлязала. Долната част, горната част става късо сако, долу полата е от... Долу е долната част на друга част на сакото и част от ръкавите, защото те са късички, нали? Останалата част горе съм я обърнала. Ризата от 2 ризи. 56. Това също е... Това го направихме оня ден, много... Това отзад е много хубаво, ако искаш го завърти. Ръкавите отзад дават много добра линия. Да, това е много клещав манекен, на нас по-добре ни си. Да, защото ги... трябва да... В края на края ще се стига с тези клещови манекени. Някъде видях 2 неща, които бяха пак от сака и си казахме, че трябва да... Не, тук са. Тук са от тази страна. Покажи ми ги пак. Те са като елеци, другите ти елеци не бяха. Едното са елеците, другите са само предните части на саката. Това е предна част на сако, защото ето го джоба. И задната част са тук в случая от ръкавите. С добавения тюл. И още едно има такова, само от предниците. Я да го видим. Ето го. Това пак е само предни. Той затова е дошъл и джоба толкова отзад, защото е огромно сакото. И е добавена дантелата. Последно ми уши на мен една рокля от панталон огромен, ама май не е тук, защото сега за саката говорим, Буба, извинявай, нали, че ще те апострофирам, но на саката вече ги видяхме, не сме, имаме момичета свърши. Ето предниците. Въпросните предници. Искаш ли да го облечеш? Искаш ли да облечеш едно? Искам, да. Аз съм с черно, ще се види. Ще се види. Не може ли това да сложим, че е в цвят? Да, нещо ще се види повече, въпреки че злата. Много злато. Ето го. Как го обличаме? Сега слагаш го така, след което се кръстосва. Можеш и потъкнеш. Пък и малко широчко, но това е широчко ми е. Ето сега само да ти ви за манекени. Ето го. Аз го подвих, защото така... Да, може и да се подвие всъщност. Другите са малко по-различни, по-събрани идват отпред. Да искаш момичета. Да, най-добре, за да ги покажа. Гледай колко хубава дантелка имам. Тук може да се стесни, да се разшири. Айде, момичета, елате да ви видим вас. Това е всъщност само една предница, като моята, само че... Моята, разбирате, с която съм. Случая с тиранти, за да може да се носи по този така наречен, според мен, обикновен начин, защото другия не е обикновения, си е обикновен. А сега откачаш тирантите и правиш друг вариант. Тирантите и правя това същото нещо. И всъщност... Да. Ето ги. Това, което е на мен в момента. Да, ето го този вариант. Предница. Да. Тирантите на мъжа също трябва да бъдат унищожени, скъсени и използвани. Зато съм от тиранти на мъжа. Максимално. Айде, обърни се да погледнем. Извинявай за косата отново. Да. Така. А другото какво е? Това е, що годи, класическо сако, да кажа. Жилетко сако. Само да се дръпчета. Ето го сакото, което всъщност, т.е. два ръка, който играе ролята и на ръкавички, дори когато е студено. Яката, нали, може да се вдигне, дори да се пребере. Ето долу е ревера. Да. Въпросното сако. Обаче след обед тя отива на среща с приятелки, ако искаш го свали. На среща с приятелки искам да видя Дай да не е толкова сериозно. Да. И го облича ето така. Обратно. Да. И ето връщаме яката. Наистина много любимо. И става дълго сако, което също може да се закопчае. Ето така. Ето копчето. И
всичките, извинявай, дантелки, тюлчета ги обръщаме. Така. Ако желая. Много е хубаво. Ето да. Много черното трудно се вижда на екран, за съжаление, но много ефектно. Момичета, чудесни сте. Сега отново ви изпращам. Ето ви тези двете. За да... Кои са тези двете? Пак ли са за следващото обличане? Да, така, сега панталони. Тай да искаш с панталони нещо да ми покажеш. Ти винаги ме апострофираш. Все носам ти джуджи. В устата. Джуджи ще ти остава време, любима. Остави какво говори. Едното от панталон е това, с което съм облечена. Това панталон ли е? Това е панталон. Не. Добре, горе, къде? Чакай малко, бе. Не, това трябва да е наистина 68 размер, за да набре в един крачул. Не, 68. Не е много голям. Трябва да е по-широк. Да, по-широк трябва да е, защото се обират тези, които са извивките между краката. А това също е от панталон? Това също е от панталон. Този е доста голям. Помниш ли я и отдолу съм сложила в уста, за да стане съвсем чисто женски. И тук има още вече с през рамките. Да, там е другата. Тя е съвсем обикновен панталон. Другата. Така. И още едно нещо има от панталон. Също е много интересно. Това си една обикновена малко е смачка. Това не е пола. Не е пола. Това е бивш най-обикновен панталон. Искам да кажа, станало е. Може да стане пола, но тя не е пола. Ами ето тук така рокля. Има и джубове. С джубове, да, отдолу има и фуста. Като можеш да сложиш или тиранти, или пак голям панталон са от турки. И това нещо, това става на яки. Ето така. Да го обличаш. Чакай, си казах, що се разточаваме отдолу панталон. Ето за това. Ми е една-две причини, но то става. И отново става и джубовете са. Облича се, тук влиза главата, това са ръкавите. Деси просто... Ето така. Браво. Нали разбираш, че Деси, отидеш ли до магазина, може да не мръднеш. Имаме секунди, искам да ми покажеш как се прави нещо ново, но няма да стане. Дай да видим момичетата с... Не знам кое сега са половерите. Жилетките, които се обличат по няколко начина. Значи ето е тази жилетка. Тя е от съвсем... Не, тя е от вълна такава... Топла жилетка. Това е малката женска част. Да. Сега може да се облечеш. Искам да покажа как се облича по 3 начина, как може да е различна всеки ден със същата жилетка. Добре. Ето така. По 3 начина. Става студено, обличаш нали, късото яки, слагаш качулката, завърташ го и става късата жилетка, която те стопля, нали? По тури, може би. И дори и по тури може да се закачи с безопаски. А тази? А тази имаше едни тиранти към нея закачени. Забравили са. Паднали са, както и да е. Тя може да се дига, това също от 3 по мъжки половера. Цикламения също е мъжки, между другото. Защото са огромни. Къде ги взимаш тези дрехи? Търсиш мъже, хода по разни складови за останали неща, големи размери, които... Чисто нови дрехи, да. Големи размери, които хората не носят. Примерно ревера не бил модерен в момента, но мисля, че в случая... Не е модерен. Аз мисля, че ми е доста модерен и не мисля, че той е много модерен. Да, и аз мисля, че... две едно върху други. И това е хубавото, че са останали неща, които са... Така ли, че аз искам всяко едно нещо да е различно, да не се повтаря. Дори някакъв елемент да е по-различен, или плътта, или въртовръзката да е по-различната. Впечатляващо. Отключаваме Вова, защото трябва да ви оставя, колкото и да ми е приятно и да ми се иска да стоя при вас. Имам и още неща, но впечатляващи са нещата наистина. На теб ги харесвам много, на вас също, момичета. Благодаря ти, Деси. Много цвят, настроение, различни неща ни показа.